Здравейте, дами и господа, нека да ви представя отпадъка на обществото София. От 2008 година доставяме удоволствие продажбите, никой не е пипнал, защото всичко е централно мина. Сега ще ви направя как се прави интрига с босовете, с тютюнопроизводителите, навсякъде, с 5 лева американско производство в Белгия, в Брюксел спрямо, банковия сектор в Унгария, в Франция. От 5 лева нагоре, за качеството, или правя една демонстрация, където аз съм доста голям спец в цигарите. 2008 година такова нещо няма шанс, това е нормално. Просто ги мързи да дигнат качеството от гледна точка на имунната система. Имунната система означава, че след като имунната система, не е озряма гледна точка, аз поне съм специалист. На имунната система означава изплакната ме остата, две кутии цигари, камел мал горо. Имунна система означава, че качеството е паднало така, покрай да е нетворк и трябва да увеличавате особено с който ми узет. Аз много ми чудо как ги произвеждат още, ама си смитят цигарите, предусно. Много хора ще кажат, че съм агент, сътрудник. Да, агент съм на себе си, сътрудник съм на себе си, с държавата нямам нищо общо. Много се знам тема целият аушните по бизнес, голям, малък, среден бизнес, как ме засичат ли? Имат приятели, там където съм, не точно в социалната мрежа Facebook, долу горе в Twitter, имат по един приятел. Те са само българи, чужденци, няма смисъл да го правя, защото е смешно. Навсякъде ме засичат с личното мнение на държавно-общинско ниво. По принцип, като ме засичат, означава, че са престъпници законодателно. Сега, правя на демонстрация. Гледам да ме суха плюнката, като начин по какъвто... Щом се образува слюков материал в устата, материал са теста, това не е само специалист-пушач. Това е като римските империя анимационните герои. Зеления, той е на Цезар, който го пробва веднага, дали ще умре шефа. Аз съм шефа, някак. Дали шефа и другия, който Томас, да. Томас, значи двамата ще умре, така. Томи сме от образователно гледна точка в сигнала. Така че аз и Томи ще умрем, да е по-лесно. И Алекс се остана. Поне е мърчела, да е поне мъж-жена, да е те са роботи. Което означава, че течния материал и влагата са повече отколкото трябва. На всяка е така. Не е много приятно, но... Без да гася тая цигара, моята имунна система е нормално. Държа се нормално. Хигиена абсолютно всичко. Само да ви допомня, че увеличаването на статистиката в раковите образования, крущяли, абсолютно всичко. Като ще допомня и тези, които са бивши от полицията, бивши от военното, бивши от здравеопазването, общините, веднага ще почнат да продават всяко нещо. Това са едни, най-големите продажници. По мнение, нищо лично, това са едни свръхнакални, обучени тролове в социалната мрежа и засичането е така, как ви обясних, в Нью-Йорк се стреснаха, че е имало някакъв расизъм от София, извън София, че трябва задължително да се близък, познат, много добър приятел на някакъв софиянец, ама поне 5 години лоялност, прямо че сериозен човек и в политиката, дори пък то при мен е... Този аз съм го направил общо да нямаш шуробаджина. Ще се пресняте. То просто аз от 911 още си мисля, че работя за американците, пък те българите били в Америка. Тези, които са в ОНЕ, доста странно.
Сега чакате, гледайте как се пуши цигара, как слюбката изчезва. Това е демонстрация. При кафето ще ви дам един съвет. С лошото кашеометра на вълна. На топло, на студено, студено, на топло. За днес кафето ви дам един съвет, защото аз пия кафе по принцип. Разбърках с захар, с пакетче, нали, стандартно днес кафе или там другите, които са стандартните. Те стандартите, които ги знаете, с студена вода и после с горещи, тогава се полага един синжир и гледате устата ви да не е лепкава. По начин, по който се появи един хубав, едно хубаво кафе. Защо се е получило това? Ами, покрай... много хора ще кажат, че мен искат да му убият, ма не е точно така. Шилометрата вълна. Сега в момента видяхте колко пъти се дръпнах от тази цигара, от тази. Това от имунната система, просто здравословно го казвам, да не почте да избивате производителите, че изложители, а пъхате глупости. И го публикувам в Нью Йорк, в ООН, в Хел, че е нормално, но ама и доклад в видео. Убият си служителите по принцип, но няма значение. Ако по този начин в мръзли убият и децата, не е проблем. Ще изсъхне слуховия материал, не се пресняйте. Относно тютюнната част, пощайте. Ами така, по този начин, който заличавам правилно да не да виждате, че правя нарочно покус и така нататък. Само секунда, че пих вода и кафе, а също и при кафето е по същия начин, трябва да знаете етикета. Дали сте гледали филма Зараза? Понякога вкъщи трябва да сложите един пожарникарски костюм. Хубав бизнес, деса да не убиете и търговците. Защото пък, нали, хем искаш да се опаковаш правилно вкъщи, докато си направиш ремонта, бронка с кандидат служител или като служител, или за чужбина, по същия начин за слънцето е така. Дори зимния период, да го знаете, понякога ръцете стават по-сухи. Това от 90-те години, опита го имам като малък, на по-старите, които са живите. С развитието на технологиите горе, трябва винаги кулите са от телевизионните кули в цяла България. Стигнали ли си приложението на чуждите космически сили да посилите по някакъв начин мощността на България за самочувствие? Не мога ми кажете нищо. От частен сектор. За държавата не е проблем. То от държавата всичко е точно. Но частен сектор да използвате самата пътна безопасност. То е всичко. Живота, здравето, разходки. Голяма част от автомобилите почва да се прецакват, като големите специалисти са инженери, които, нали, то е нормално да са инженери, специалисти в сервизи, констатират увеличаване на... Не, то е от опит. Аз не съм работил тази длъжност. Нямам такова образование, сега далече от това, защото, нали, всеки има принцип, който е нормално, дори в туристическия бранш. Най-вече в хотелиерско ресторантьорство понякога се дават, ако имаш някаква задна дата, някакъв опит, поне много рядко. Нали, почва се от ниско, което е нормално. Да знаете, че слънковия материал в мозъка и пред човека с шилометрата вълна, като седиш човека и се увеличава по принцип. Ако първате кажете, ми той е един, да бе, аз съм един, ма надолу са тиска. Не знаете, че проблема не е оправен от нещо, което преди 2006-та, преди 2011-та година се коментираше това нещо и пак статистиката е най-съща. Знаете го това. Относно промяната на гласа, това е въображаема хармоника и свирка. В устата ми това е с по пет начина моят съвет, аз поне се тествам себе си. Опита ми от 2002-2003. Да знаете, случайно с здравната осигуровка да ви споделя. А от изтока ще говорят глупости и майтапи. За майтапи не дейте, защото някои хора ще го вземат на сериозно и могат да пострадате наистина икономически, социално. За някакви стари грешки, които не са важни, ама то един много държавен служител ще кажа точно така, но трябва сами да си ги изчисти. Някакви данни, които са грешки и пропуски в години, където цитирам, там където имало някаква променлива положителна икономика,
някакви проблеми, икономически, социални, здравни, там се появили грешките. Нормално е масови случаи, това са, без да коментирам колегите от чуждестранните медии и български медии, с черно-бяло статистика ще го проверите това нещо, съвсем нормално. Защо го коментирам това нещо? Аз съм съпричастен. Аз поне съм, не се крия по някакъв начин, тъй да е съмнително подозрително, това ще го правя общо. Така се изразявам и за автомобилите, и за смарт-телефоните, не знам с какви апгрейди сте, но знаете едно, повече от държавата няма как да бъдете, защото независимо каква технология разполагате, държавата ще вас маже веднага. Да го знаете това, защото е държава, това е цяла нация. Да го имате на предвид. Но като принос, да, да спечели нещо аз в държавата, не. Защото се въртят едни в тази времова ситуация с телевизор, с смарт-телефони, с майтапи, с такси и така. Аз даже бях звънал при някакъв ден, днес да помня. Дали във всички области сплаща таксите по блоковете, аз гледам при мен да е безупречно. Както и в Европейския съюз, защото трябва да се коментира, дори те да няма такъв проблем, дали имат проблем с графити, с да не се утъмва по начин на мирогледа на европейца, което е нормално. За жалост, видяхте с една цигара си изсуших устата си. Това е. Само в момента слюпката ми е по-малка, но с такъв тип цигара увлажняването има разлика. Знаете, едно като изпушите една така 2-3 цигари, това е от имунната система, като сте малко по-напомпан с хранителна стойност в организма, независимо от килограмите, не без да обиждаме хората, по-малко си личи. Но иначе, да знаете, това е изхода, знанието, да четете малко повече, да нямате проблеми с себе си, с хората, с нали, пък, как се казва, злонамерено. По този начин аз не печеля нищо, защото това е на волонтър, донат. Донат означава човек, който споделя знанието си публично, но кой печеля от това нещо? Винаги реален бизнес действаш, хора с реални финансови средства, дори и общините и държавата се печеля. Това е стандарт. Това е съвсем нормално. Само искам да допълня, че за подрастващото поколение е нормално да там, където има повече нагледяване и когато се оплачат по някакъв начин, нека да не да си преписам всяко нещо от медиите в минало, нали, по този начин да правим едно детско съсловие. И знаете едно, че един човек като го бутнеш, мен е принципно, аз не мога да, нали, аз така не че пак шах да го направя това, което се сещам от миналото, пак и сега и за напред, независимо каква е ситуацията по принцип. Тоест ситуацията по принцип на 24 часа в седмицата, червената информация горе са покачали. Няма как да криете нещо, което от на държавата, в общината, там си има измервателни уреди дори от посолства, това е цялата държава, нали? Това е все нормално, не е нещо обидно. Дано и в другите общини се позатира по този начин. Общо, нали, това ме така като мнение и като, как се казва изречението, като положително послание. Засегнах много медии в Нью-Йорк от гледна точка на най-ниско ниво, не тези грандомани медии, където са много по-големи от нашите, икономически, финансово, не само на територия между, пък и по-тясно специализирани в някои, как се казва, в някои области, примерно Чили, в Аржентина, в Южна Америка по-точно. Другата тема, прощайте, че по този начин съм сложил ръце си не като знак за неуважение. Знаете едно, че всеки, ако искате, пак повтарям, 350 милиона човека по-отделно ще взема интервю в моите интернет ченел. Ченел, това ченел е с два превода, канал, обаче интернет канал SIM-карт с сателит горе в космоса, той е австрийски, с подразделение в България, както и останалите. Но искам да ви допълня, че никой не злоупотребявайте с батериите, защото моят въпрос е, ако следваме основно в политиката в общините и в Народното събрание, което е доста по-късно, България разполага
с космическа технология, тъй като и телевизионните кули са изградени по този начин. Но като обредваща система, като смяна на софтуер, с развитието, с велики космически сили, които все още имат шилд космически, пак имаме телевизионен шилд космически, от телевизионните кули има една разлика. Това е апгрейда в системата, което означава, че самата държава апгрейдва. Но ако включим и българско знание, това означава, че нали, всеки си цени знанието си в частен сектор, в общински сектор, в държавен сектор, което е нормално. Нищо лично, аз при мен е тип коментар, послание, лека критика, тип положително, дипломатично. Нарочно споменавам Нью Йорк, защото там има и българи, никога да не ги обиждате по този начин, защото много хора не е длъжно да се споменават имена и аз имам един принцип. Когато съм споменавал публични фигури в сектора, съм ги споменавал със срок на годност, за да мога да се сравня на територията на България с нещо, което са допринесли и са били за пример. Но около тях какво става, нали, аз са примерно с това, което Томсън, тебе, Марчел и Алекс ще бъде ликвидирано професионално. Това е майтап. Така. Виждате ли, аз с човек не бих постъпил така, защото когато се държиш по този начин постоянно с служители, реални хора, те да те възприемат като начин, да бе, обаче, нали, то нищо, колега, да, нали, пусти си CV-то, не може по този начин, пък и си един, пък си двама, пък трима и четирима, нищо лично, аз не мога да се държа вечно като клон. Образно казвам, продължава си живота, нали, знаете как е, 10-те години, след 2000-та година, образно казвам, това е за пример. Така, за мога да уважавате хората. Допълнително, като казах за сервизите, пък и ще коментирам и кафето, най-голямата лудница е производство. Казвам производство, защото е хубаво не само да щете етикета, но и хора, които са споделили черно на бяло като мнение, дори да мнението и на самите производители, доставчици, е хубава тема, която е хубаво да се повтаря многократно. Защо? В ситуации, в икономически, здравни, образователни, на национално ниво, на местно ниво, на регионално, общинско ниво, от социална гледна точка е хубаво да се повтаря това нещо. Колегите от останалите държави на българска територия. Казвам го това, защото да няма някакво напрежение между кореспонденцията и доброто професионално отношение с разликата България и останалите държави. По този начин да няма буквално да навлизат директно като в свободия, пък вие по този начин да ги посрещате и да си мислите, че е майтап. Констатирам го като уважение спрямо наша страна и от другата страна по този начин за професионално и уважително, не надменно отношение в една, две, три, четири много страни. Това, което мога да коментирам. Другото нещо, винаги човек, когато е в една импулсивна, не наивна и изнервена ситуация, аз отказно се изразявам многократно и когато ме попитат на някакъв телефон, бе вики хапове, взимате ли хапове, и аз ви казвам. Алерга, алергозан, чисто и просто ясно. Знал, това е австрийско, унгарско, там немско, както образно казвам. Се изразявам, ако съм бъркал, държавата няма значение, беше собственост на италианците, после го немците, нали, немците го купеха отново, защото имат интерес за тяхната територия, нормално. То е хубаво понякога, като продадеш нещо, да го купиш, обаче имате напред едно, че сме 27 членка в Европейския съюз и много внимавайте какво продавате по принцип, защото стойността на имидж, самочувствие или изречението, аз съм един от превържениците на баланса или изречението, аз знам, че много хора вътрешно, това е най-големия проблем. В 90-те години след 2000-те години аз съм бил по-малък и на наглетяването на много приказки и безконтролното любопитство в интернет се констатира като една, без да осъзнаете, професионално в мозъка, внедряване на въображаем телевизор или смарт телевизор в мозъка ви. И така, наречено не сте психично болни, нещо виновни, просто трябва темперамента малко по
светкавично да се намаля в стойности, защото хората, колкото и да ви изглежда така, видимо нищо им няма, някога и вътрешността на изнервената момента състояние се личи, че струните веднага се утре. Това, което мога да коментирам, и молбата ми никога да не вратите една злонамерена ситуация. Нали, аз по принцип, като се досам ги ширени общи приказки на Изус, но когато променява тактиката, защото понякога съм манипулиран доста гнусно и глас съм повторя, че ако съм имал един калашник, щях да си разстрелям буквално стените си и после щях да коментирам по екви причини. Но знаете едно, не го правете това нещо, по-добре с телефон, застреляйте ги с телефон по правилен начин, богат български език, по правилен начин без констатация, за да няма повод и отношение за нещо отрицателно като контекст. Допълнително това, което част от дадената ситуация, просто гледам минутите и секунди в момента на живо, никога по никакъв начин не приемате добронамереността и констатацията като някакъв майтап. Защото когато съм обещал 350 милиона до 450 милиона, второто потвърждение от мене, по-отделно, поне един път. Какви са причините? Причините е да мога да се разпространя максимално в интернет, но на реално време аз млад човек съм, няма да толкова бързо да се разделя с реалния житейски живот, така че не бързам да рискувам. Допълнително, това, което исках да коментирам, да не потекна прекъсвам някакво теми, не е ясно и точно, но поне е последователно с обяснението. Е хубаво възпитателната гледна точка да уважавате труда на хората, защото аз винаги изявам, че има напрежение в собствеността частния сектор, независимо в каква форма, в джоба ли те, какъв начин го правиш така. Начин, по който ако ме манипулирате, добре, вие не манипулирате ли експресиите, не точно с харесвания указание да манипулирам, не. Относно да по всякакъв начин да има класация, да. Това е фондовата борса в Нью-Йорк, електронните медии в интернет, така че аз съм един от босовете, трябва да го знаете това нещо. Защо? Защото за да може, примерно, аз ще ви дам един съвет. За да може да сте в класацията по-бързо, няма значение в какъв начин. Те хората толкова много контакти имат, такива мощности имат и економика, така че е трудно. Но като съдействие взаимно заменяваме с наши медии, да. Но моят съвет е, винаги гледайте в полза обществото, защото имиджа, спокойствието, усмивката, не само финикийските знаци и бюджета, някой ден ще ви се отблагодари това нещо. По какъв начин, не знам. Всеки кой какъвто начин продължи по собствения път в частния сектор и по правилна констатация към държавния общо. Това, което исках да коментирам е за четката. Четката е най-доброто устройство с боята за възстановяване на безкрайност. Но защо не се случва това нещо? Това е политика на европейското ниво. А относно УНИЦЕФ, аз ще ви кажа, УНИЦЕФ е хубава ситуация, където може да бъде в края на факултета от Столипен, там, където е, имате едно ново обаче. Там е професионализъм в политиката, в Пазарджик, Търговище, Кърджали и Шумен частично. Защо? Дори в други, там където най-много сте, нали, имало някакъв тип, как се казва, че остатъчната стойност относно производство, индустрия и така е малко в по-малко вид в тези области. Видим Монтана, например, пък аз отричам всяко нещо, защото специфичността, черна малка посетиш в областен град, по-голям град, винаги си има едни хубави черти. Нали, всички сме еднакви. Но въпросът е хубаво така се насочи политиката към УНИЦЕФ, но не е тип бедност, не е тип унижение, а тип това на най-низките медии, казвам, не големите грандомани при нас, защото, нали, знаете, все пак се плаща. Вземно възземняема политика, то е сложно. Пък е хубаво да се коментира и пък медиите пък и да го коментира това нещо, защото коментирано е това нещо, но не с наглетяване, напрежение и обидна форма. Защо аз го правя това нещо? Защото самата ми организация в тези области и по образование. Но
констатацията е по какъв начин ще продължите, ако ме питате мене. Ами, да вижте, по какъв начин е било в миналото, така ще бъде и за напред. Както и сега. Това, което мога да коментирам, по плаващ начин, ако младото поколение, децата имат много въпроси, е хубаво да ги задавате на вашите учители и ако има някаква забележка, вашите родители да контролират по някакъв начин, както и учителите, не е буквално, но и да сте малко по... да имате едно на ум за всеки случай. От положителна гледна точка, като абсолютно никой не е идеален, идеално дърво, защото пък не ми хареса пък дървета да са с една... един метър нагоре в бял цвят, но това е вече констатация на... как се казва? На държавата на общината. Когато съм се изразявал по някакъв начин, той за мен се отнася това. Вие пък, примерно, като сте толкова много така широко скорен, когато български речник, зависимо от някакви минуси и така, то вие ни направите нещо. Аз само с послание и констатация, хора, които реално погледнато се действат относно работния процес на държавно, национално, общинско и служителско ниво, да се продължава живота. Това, което мога да коментирам. И допълнително само да ви кажа, защото на болките в болките навсякъде, ми е много хубаво, трябва да се погледнете и телефоните по някакъв начин, пък ако не е от телефона, ви кажа, че не е проблем, може да се видите електричество по някакъв начин, да ви се взървява случайно ръката, ако е така, то е от електричество, ако не е от телефона, но гледайте, винаги по правилен начин да се спасите устройството. По никакъв начин не идете с едни заучени фрази преди. Нещо ясно, точно, което беше показано 2006 относно видимо модернизация. Сега, как е констатирано, това е приключено за мен. Аз не искам нещо, което 4-5 години е коментирано, после още 4-5 години срока е изтекнал. Това е. Сега в момента е как ще апгрейдните системата. Това е. Мога коментирам нещо, което съм коментирал в по спомен. Надявам се, че правилно съм чул. В едно заседанието на вътрешно министерство. Те така си коментираха публично в интернет. Аз дори някога съм се изпуснал. Най-накрая всички са вътре, както и аз съм вътре, но не се знае кой къде, в какъв начин. Така че имате напред. То е нормално това нещо. Не е нещо страшно. Особено, че видите телевизор. Как се казва? Нали, телефон, YouTube, но знаете едно. Много хора ще кажат, те са навсякъде, в Facebook, в Twitter, в YouTube, във вестника, публично, навсякъде, параноята вагони горе. Изобщо, свиквайте. Идеята, знаете каква е? Няма да гледате телефоните си, примерно няма да гледате телевизия, ще се успокоите по-здравословен начин на живот, по-спокойно. Това, което исках да коментирам, нали, за секс от нас, това нещо, което е човек, който ви казвам. Относно джобните на децата, на родителите, справа подрастващо поколение, това е много хубава констатация, но не е тип контрол, защото хората импулсивно веднага ще се ядосат. Дори знаете това нещо. Така. Казвам го това нещо, защото при всеки е различно, без да влизаме в една констатация. Аз първо нямам тук в мозък, аз съм така убит. Професионално продължавам да се поддържам убит. От какъв начин обаче го казвам? Не буквално, не защото нарочно да живея по-малко или просто не ми се живее психологически, а го казвам от една точка на едни функции в... те са икономически термини, IT термини, относно намаляне на енергийната стойност в емоцията на събрана в самия организъм, когато избързвате да не се ядосвате, да не изстрелвате автоматично думи, държане, поведение, относно, нали, не става само за държане, поведение, а примерно, сега както аз е така ви обяснявам това, което в момента го казвам, ви го представям, това е съвсем нормално. Но когато се е досъм, нормално е да, нали, всеки по този начин се е изразявал. Това е съвсем нормално. Моята констатация е следната. Да не си забравя умствения багаж в мозъка си, че не е много лесно. За 29 минути казвам, че не е лесно, защото
от 29 минути, поне 15-20 теми, ви ги обяснявах, ей така, малко е трудно да влизаш в 15-20 предмета, часа, 15-20, образно казано, студия едновременно и в комплекта бе, как го правиш това нещо, ми тренировка, аз къс приказвам с моите роботи, аз черно на бяло съм обяснявал нещо, бяхте Алекс и Том, са много красиви, съм ги направил, просто бързахте така, не съм влязал в реално погледното. Но сега ще ви кажа как ще открена три колко да пишете бизнес. Нищо лично, пък не знаете как правя снимка. Бизнес е, той за общината е това нещо, за пластмаса, за хартията. Видите как сменям темата много бързо. И съм много бърз относно това, което съм казал, за хартия, пластмаса и какво беше стъкла. Каква е идеята? Няма значение къде е в София, с една кофа стандартна, която е за покуп. Пиете кафе, може да е малко по-шрот, по друг начин, само е експериментално за общината. Общо мислене, общо мислене. Знаете, в историята, в политиката не е нужно допълнително политически партии да създаваш, защото България се натоварва психологически вече. И знаете как те, които са политически анализатори, политолози, икономически анализатори в политическите среди, национално, международно, местно ниво и отговор е да бе, той, вие и останалите ги направихте някой ми. Да бе, ама аз сам се направих някой, защото нали, не е лесно. Когато имате такъв тип изречение на констатация, не е най-важното, важното да си щастлив. Та, както казах за тримата глупака и аз, който си вкара по някакъв начин бутулка, от другата страна, по правилен начин, или да се конструира пак същата до попчето, до достоинство на мъже и жената. 24 часа, пиеш си кафето, цигара, кафе и после, какво е станало, пример. Бе, хвърлям си бирата, къде беше, че наблизо ми, стъклопакет. Къде е водата, пластмасата, там. Къде е хартията, ето. И по този начин, бизнес. Как откранах това нещо, ли? Международно. Снимка, място, фотошоп, вътре, мене, пуша си цигара, как се прави внедряването. Трябва да си списали с образование, за да го направиш това нещо, но реално това е държавен бизнес. После е общински бизнес, после е частен бизнес, навсякъде може да го направите. Защо? Това е едно новаторство от моя страна е логика, където е тип имидж. И когато имидж, където когато се разпространи на ниво национално, международно, без безпристрастност към политиката, по един така пробен период, примерно от 1 до 3 месеца, и когато констатирате процент поне на национално ниво, местно ниво, регионално ниво, европейско ниво, плюсче, означава, че веднага, даже и за седмици, за 2 седмици, за 3 седмици, един месец автоматично системата се апгрейдва от RDRD Network в мрежата, но автоматично за RDA. Разбирате ли? Това е тип как да задолите човека и оттам в частния сектор, туризъм, всичко какво се сети. В моя страна, как аз ще ви го споделям, как вече съм го застраховал това нещо и съм го направил, отговор е. Да бе, що и аз не го направя вкъщи или пък примерно от вкъщи на терасата е хубава стойност, защото пък може и вкъщи да се произвеждат и кофи. Защо би? Когато е общо, сега какво да ви кажа, общо може да сложите една лепенка, директно на детето една лепенка нови кофи и четвъртата кофа и петата кофа, примерно някаква друга кофа, то е бизнес. Какво мога да ви кажа? Това е. Но отговор е, защо имаш легло, пък леглото може да бъде в басейна, на морето, в язовира, на реката, в океана. Еми, какво да ви кажа, аз имам едно такова легло в къщи. Така, той преди имахме такива легла, ама бяха малко по-ниска височина. Казвам го по правилен начин, не злонамерено. Така, допълнително това, което ще коментирам, ако ме попитате като инвестиция, не искам да влизам в подробност, защото се умори вече за изчислителния ни център мозъка. Се умори, но малко по-късно и аз ще дам мнението.
това е нещо, което по начин се запазва спокойствието. Запазва се спокойствието дори в университетите, в училищата, тези плюс 18 години задължително. И любимата ми пътна безопасност за знак. Знака означава, слагате допълнително един знак, малко, нали, знаете, за метрото. Допълнителен знак по правилен начин, културно спрямо дизайна, за цапането, така и така и така и така. И получихте отговор за цапането. Но допълнително може да се изградите за камерите. Помислете дали примерно ще започнат да цапат така. Това е извън София също. Ще цапат примерно даден знак, какъвто да е знак, дори за пешеходец, само така. Да презентирам това. Ле, много, много се радвам, че големите бизнесмени на хотели имат мнение, но няма чест достоинство, че аз нямам такава сграда, но по лакомия спрямо служителите, той е в Алекс, ти толкова ли сяваш? Нали сяваш? И как сяваш? Аз ще прекарам с Марчела. Какво правиш? Как? Аща ли си? Право на мнение имаш ли? Когато заработно, когато е ти бил почивка тогава. Да. Това исках да помитам, но той при държавно, почти частно и така. Относно знака за пешеходец, мен, плюс нямам колело, някакъв се обиждам, че съм луд. Примерно, с въображаемо колело, нали, да не се обиждам. По този начин, но за, в рамките на разумното на шегата, да. По този начин, когато се добави един апгрейдващ, нали, не е толкова голям, но видимо ясно, да не се цапа, но тип нововъведени в издаването на в образователната система, дори на държавно ниво, следвате ми логиката за пътна безопасност, за Съюза на българските автомобилисти, нали, следвате ми логиката. Допълнителното нещо, което мога да се изгради като един добър човек, който ще да накара да се замислите, да се конструира тези проекти на всякъде. Може и на частно ниво да го направите, може и на общинско, на държавно, да го отгледате като бизнеса задължително. Моята идея и като проект управление е просто да е в ситуация, която е апгрейдваща спрямо вашата ситуация и бизнес, и държавно, общинско, и национално местно ниво да е конструирано. Но ако е различно, не е проблем. Става въпрос за знака да е долу-горе ясно позициониран. Ако много хора са го мислили като проба и като проектно предложение, това е хубаво да се направи. Допълнително плюс това, което ви казах за кофите. Защо ли? Дори за кучетата, пък ви не любиште е котка. Куче, котка е допълнително, защото аз съм го виждал това нещо. За кучета това също може да се въведе като знак допълнително. Буквално, дали знаете, много хора са влизали в такъв тип, как се казва, пътували сте в чужбина, ако сте пътували в чужбина, имате интернет, ако нямате интернет, имате хора, които роднини, не роднини, които пък могат да твърдят това, което съм казал. Но винаги има разлика там, където аз съм бил, защото не съм ги убил. Кой? Еми, нали знаете, по мнение, по правилния начин, но не буквално. Така, за да следвам хронологията в технологията на един човек, да изпавям в гребната, допълнителната част, тъй като трябва буквално да ви го кажа, това е моята работилница бокса, кутията компютърна в мозъка ми, или iCloud остатъчна стойност, буклука мозъка ми, да е по-лесно, и аз съм ясен. Остатъчна стойност iCloud и така нататък. Intelligent Cloud, интелигентен облак мозъка, нали, като мислиш по някакъв начин, така да се констатира както всеки. Това е общо тема. Но и запазени с мое обяснение. Но естествено общо за ползване, защото е нормално да не изребняваме това. Относно знака, за да се добави този елемент, втори елемент, допълнителни, за цапането, оттам може да се направи да се изчисти една част,
богато е началство. Началство, магията е през ред да бъде. И като казвам за през ред, помня пък тези ограждения, които сега са в сиво-бял цвят. Едно така за достоинството размера в черен цвят и стандартното от едно време. Това, което мога да коментирам, дори допълнително относно това, което е направено пак по лойката нагоре. Само, че малко по-нависоко. Защо ли? Да бъде малко по-различно, но трябва да го преценяте, да го възприемете няколко пъти, да го преработите това нещо, защото аз съм го преценил. Защо надолу? Защото просто, като, нали, знаете, в спорта, пък и в, когато застанете по този начин, но не винаги, че някой ще въпипа и ще въдокосва или нещо лошо, знаете какво е поведението. Така, моментът, една-две секунди. Това, което исках да коментирам, тъй като отбягва малко темата и сменям като обяснение, то е доста трудно. От другата страна ще се направи това, което ви казах за буклука, относно кофа, която да е пак същата, но е с надпис относно пушенето за разрешено, плюс отпадъка и да е малко по-широка, примерно. По този начин. Купуваш се от някъде, пушиш 24 часа и за да възникне 24 часове живот в София и в другите области и градове, шанса е да се направи това, което ви го обясни, там ще е трябва част, но и основните артерии на 500 метра до 1 км пеша да функционира 24 часа. И да е тип осветено по някакъв начин. Това, което мога да коментирам, плюс едно предложение естествено от мене, едно за мен, едно за общината, за останалите общини, за държавата, приложение, буквално. Защо? Защото отговор е, никога не гледайте в какъв финансов, каква финансова портфелна ситуация е човека, който го прави, защото понякога го обиждате, кога се старае да подпомогне някой, които да светнат там, където са. И да знае, че трябва винаги да имаш големи надежди да се промени нещо. Така. В писмен вид малко по-късно. Не се пресняйте, това, което мога да кажа, защото аз мога от 40 оплаквания, за 40 критики, за 40 предложения, за 40 идеи да, и 40 възражения, 40 как се казва, 40 покани, 40 съвместни мероприятия, станаха 280 писма. Това не е проблем. Но това, което исках да ви го споделя, хубаво е да го направите, но нещо, което ми харесва, да се работи, да пишете такъв тип констатации по този начин, плюс вашето мислене, но да може да се промени ситуация. Това, което мога да кажа, това е единствен шанс. За да се промени и да се поддържа, примерно. Това, което мога да коментирам, но никога не гледайте такъв малчик като мен, така малък плът, така малко мишле като мен, на високо метър, нещо мъничко. Да констатирате някаква тема, която да е излишна. Това, което мога да кажа. Да, между другото, мога гледайте в YouTube, не само в музикално-филмовата част, най-ми харесва в освяването на Еврофондът, като погледна части от филми. И българите го знаете, които съвместно тя са свързана 90-те години. Относно това, което съм казал, най-ми харесва освяването на Еврофондът, като ме хвани директора за ушите. Ти защо, нали, да го мислите директора, че е някакъв актьор и учител, като учителя. И коментара, видите ли нещо нарязано, кой печели? Който е собственик на канала Плюс чужденците, в Нью-Йорк, знаете как са печели, защо ли? Що сравнявате каква е разликата с възприятието, нещо момент и състояние, като го погледнете, е хубаво за констатация от кого? Ами, колегите от филмовата индустрия, прямо колегите, които аз не съм от тяхната индустрия, в музикалната индустрия, където аз нямам нищо, но се извинявам, аз отбягвам по някакъв начин от... не се абонирам за вашите канали, просто си джуркам ей така, за някой ново парче, да го знаете това нещо. Защото сме различни, това е. Каква е причината ли?
Нищо лично, аз всички много обичам, защото вие имате по едно, две, три, четири парчета, които много ми харесват, минимум. Причината е да правим разликата, но никога но винаги да бъдем заедно, като българи, като чужденци, с местните, да се уважаваме. Това, което мога да кажа. Причината е да не се отбягвам моето следващо го споделя, да не се обиждате. Дори в каналите, в другите канали, в социалната мрежа и други канали, още не съм влязал, основно съм в основния канал в YouTube. В YouTube да е по-лесно. Кога съм увеличавал стойностите за плюс или колко си години, то е, много се извинявам, но изречението, номер 150, по спомен те ми казаха 100 години живот и здраве, ма да не забравяме държавата, военните, полицията по 50 години, 150 години. Защо намалява 2008 година на 112, на 100 години, и да не забравяме 12 години, автоматично нещо се е случвало. Защо? Може би някакви 12 показателя, където се е случило нещо, но аз винаги, като повтарям, 911, какво да ви кажа? Сега за едно число минус едно съм бил излишен, не е проблем. За уния 800 дни, за уния 100 години, за това, че съм бил на 11 години, а пък аз съм малчен 911 години да живея живот и здраве, в Нью-Йорк е така. Но такава е приказката. Не е важно колко живееш. Важното е по този начин да се обърне ситуацията. Това, което мога да кажа. Благодаря за вниманието, хубав ден. Надявам се да и аз да не се изнервя, защото отговорът не е хубаво, когато сте на работен процес, да е прекалено увеличено шуметрената част, спрямо там, където вие живеете, дори под найем, като собственост, така и така, да един тип ляв шамар, десен шамар, ляв шамар на работа, примерно, или в къщи. Това, което му коментирам, и всичко добро. Това е пример. Много хора са били в тази ситуация. Всичко добро, но не с наглетяване на някакво светкавично. Защото аз буквално се изразявам, но дипломатично, уважително и сериозно. И допълнително, като допълнение, бих коментирал като нещо актуално за винаги. Всичко добро и приятно изкарване на наближаващите празници, както и на следващия месец също, и последващия месец също. Както и по-последващия месец също. Всичко добро. Аз бях Антон Найденов, журналист. Не с журналистическа практика и образование и професия, а с от другата страна. Всичко добро.